Малко още. След малко ще фанеш кадъра вече заредени. Майката коя година беше? Тя е 36. Така. Сега давай пержорите. Тия служи, ако искаш. Кои? Ребра, давай ги. Ребрата, най-накрая, пържорите са ми основно. Ето ти пържолче основно. Ето ти тук. Айде. Ай, почваме се. Почвайте. Опа. Виж как ги правят, това е някаква... Най-качественици, има и не реклама, правят, не са толкова Не както са тези. колкото тези. Ваня само с нож. Чико от Варна ли? Откъде са те? Не знам, не беше Варна. Варна е. Варна ли беше? Аз му хвърлях етикета, той Ваня е тук, ето. Виж. Емил Илиев, Варна. П.З. Тополи. Кой е това? Така, аз отивам да правим салатка. Да. Часа трябва да знае. Що? За фурната. Аз Иван ще ви каже час, да това... Много е важно. Иване, колко часа? Има ли полукампера такива работи? Има. Минути, секунди. Тя е отговорна работа. А? 1 без 4. 1 без 4, значи вече ще стане от 4. Кена, айде слагай пържолите и дай да се пнем надолу. Какво да правим? Да отидем в мазата да видим кушаме. Нищо няма правим в мазата, моля. Сега, ако искаш да ме притесняваш, Аз се мисля, притеснявам. че не си такъв човек. Айде. Кой трябва да се притеснява? Аз се притеснявам, че сега не искам. На какво не искаш? Дай да В отидем. септември месец ще Ти дойдете. сам не можеш да го Или правиш. август. Не мога. Не, аз мога, Вано. Знаеш какво ще кажа само? Днес ще кажа нещо. Кажи. Няма да го правим днес. Обаче, наистина само не мога да го правя. Аз мога да хвана всеки човек, но искам да карвам вътре всеки човек долу в избата. Да. И това ще стане, когато имаш възможност да дойдете. Аз няма да дойда в повече тази година. Няма да дойде. За Гърция пак и така. Та Гърция втора родина е направена. Много ми хареса Гърция. Много ми хареса, но трябва не само в Атина, а ти в някой по-малко, където за почивка. Това нещо не за една седмица, че са жертва ще бъде. Трябва да се пенсионирам. И се пенсионира отдавна. Колко пъти се пенсионираш? Там по вашата система не може ли два пъти да се пенсионира? Не ви е съвършена така системата, това ной. Тук има ли кумин, който да отида? От тук, където е над пържолите. Над пържолите това е кумина, да. А тая пеш си го направя също за същата. Да. Това е оджак, така наречен, може да сложи казан. Къде ти е лопатката, виж? Друга такова. Това е за по-едри дърва, ако имаш нещо да сгориш, да се бавиш или пък да сложиш казанче, нещо. Няма да вари, молите се сега. Молите се сега, никой работи. Молите се, безтрудно, сега няма... Какво да работите? Да работим нещо. Не трябва да сготвим първо. Вие си гответе. Какво да работим? Ние с Геното отиваме да... Той мирно, сега почини си, иди скъпи се, вземи един душ сега. По-добре се почувстваш. Аз не съм се примерил Гена с нищо чина такова. Защото не е необходимо да почувстваш да са обсъкатели, или ще бъде. Дай да видим, поне един-два листа да лекнем. Не е работа, само да се върне. Не. До вечера, като се разхлади. Утре, айде утре. До вечера няма да пога. Утре по-ранчко, айде. Днеска нищо няма баба. Сега тази живи как да не. Няма смисъл човек се натоварва. То е толкова горещо, сега не е за работа. Сега, това ми беше просто приятно. Имам чувство, че заради
контакта с краката с земята ми е хубаво така. Това е полезно, но трябва да гледаш долу от земята какво има, да няма някоя дединка. Има полезно. Сега дай да такова да отида, да работим един час, Не, никак. след това се изкъпим, ще полегнем и като станем 6. Направи си един хубав душ, по-хладен или по-топъл, както искаш. Къде салатата ще е готова. Сега салата ще направим. Винаги такива Къде натоварване. разчистят от тези Просто някаква полза няма. Нито съм на някакъв държавен обект, Я да имам пусто строк. Няма пусто. След 2 години това може да стане. Каза, ако искаш нещо. Ти баща си има ли го всякът посеше?